Защото никой не може да ти открадне тези идеи. Защо някой не ми открадне без концерт? Нека да направим. Да намери парите, да отиде да заведе други хора. Защо почне? Професионално, организирано и проведено такова обучение, мисля, че е наистина на европейско ниво. И не бива да го пропуснем да го кажем, защото изключвам факта, че тук присъстват изключителни професионалисти. Малко повече са да убедят оценителя за какво всъщност става въпрос за този проект. Значи, трябва да напишат името на проекта и кратко описание, максимум от 50 символа. Няколко дена, някои така по-малко дистанция от страната.